С писмо до Българския лекарски съюз и областния управител на Шумен, ръководителят на онкоцентъра доктор Сотир Караниколов се противопоставя на рестрикциите в проекта за здравна карта. Документът предвижда намаляване на апаратите за позитронно-емисионна томография, метод с изключително широко приложение в съвременната онкология. До сега Североизтока се обслужваше от 2 PET-CT, по един в Шумен и Варна. Предложението е да остане само един. Пациентите се нуждаят категорично от това изследване, особено пък в едно онкологично лечебно заведение. Тая диагностика е пряко свързана с дейността на линейните ускорители, тъй като тя предава изключително точна информация за наличието на тумора в човешкото тяло. Предвижда се орязване на леглата в отделенията по химиотерапия и лъчелечение. Рестрикцията косвено ограничава и клиничните пътеки, посочи доктор Караниколов. Това вероятно ще доведе до отлагане на лечението на онкоболни или пренасочването им към други лечебни заведения, ако обаче те имат възможност да поемат допълнителни пациенти. Ефектът от всичките тия неща е, че нашата дейност определено ще бъде затруднена. Те са с някакъв рестриктивен характер. Вероятно, целта е да се икономисат средства. Ще бъде трудно основно за самите пациенти, тъй като ще им бъде далечно, нали, това, тая дестинация с болен човек, който не се чувства добре физически, който е с особено по-напреднало заболяване, да бъде подложен на пътуване. В момента комплексният онкологичен център обслужва няколко области с население около 500 000 души.